Ето това е шоуто, скъпи приятели, ето това е настроението. Това е акция, на който всички ние чакаме. Иво Русинова и Михаил Костев, дами и господа. Сега сме време, както виждате, въпреки мокрото време. Уау! Най-сърцовото момиче. Само ли свидетели на BBC Action? Иво Русинова! Михаил Костев! Новичувам София! Най-малко позамери се на гуми! А това, уважаеми дами и господа, се казва един истински бърнаут, единствено и само заради вас. Най-хубавата, най-силната и най-мократа публика. Вътре! Всичко вътре! Всичко вътре! Всички в бокса! Иво Русинова и Михаил Костев! Какво сега ще правиш? Кой? Червено килинче към бокса с Иво Русинова, аплодисменти! Аплодисменти за една дама с характер. Дами и господа, БМВ срещу Нисан. Кой ли? Ивайло Алексов и Стефан Петров. Вашите бурни аплодисменти сега! Бурни аплодисменти за най-мокрите автомобили, най-мократа писта и най-мократа публика. Айде, момчета, да видим вие какво сте си измислили. Дайте посрати Ивайло Алексов. Това е шоуто, който всички чакаме! Ето за това, уважаеми дами и господа, не трябва да бъдете тук, където сме ние, и ние да трябва да сме тук, защото дами и господа, ето това е шоуто! Ето това са момичето за най-смелите на света! Ето това е Криста! По-близко момчета, по-близко, по-близко! Да не си да са необходими много мирани усилия, за да можете да закрепите този начин автомобил на мократа писта. Едни аплодисменти за перфектното паркиране. Ивайло Алексов и Стефан Петров. Най-смелите дами на света! Заповядайте, момичета! Да не ви мокри! Дами и господа, Александър Язов на тристата, Али Шукрун. В невероятния синхрон между двамата, битката на осмаците! Шоуто започва! Леко да загреем гумите. Но само леко. Уау, дами и господа, тук имаме някаква договорка! Александър Язов и Али Шукрун!
това е един брилянтен балет на една страна с две варианти БМВ-та, Алиша Крун и Александър Язов. Алиша Крун и Александър Язов. Един да случи на 50-ти за динамика, уважаеми дами и господа, които въпреки мокрото време успяват да овладеят колите си перфектно. Дами и господа, не са ли уникални Александър Язов и Алиша Крун? Момчета! Алекс! Чуваш ли? Да, добре. Алекс! Али! Искам до бокса да се движите на бърнаут. До бокса да се движите на бърнаут за най-готината публика! Стартиране бързо в бърнаут, само единствено за вас най-уникалната и вече най-мощната публика. Аз мисля, че заслужават вашите адмирации! Дами и господа! Двата осмака Алиша Крун и Александър Язов! Дами и господа! Отново BMW 36 и BMW 30! Иван Демирев и Владислав Симеонов! Дали ще има пушници от тези мощни автомобили, въпреки водата по асфалта? Ще разберем само за броени минутки, да не кажа секунди. Въпреки водата по асфалта, виждате какво разстояние минава. Влади Симеонов, дами и господа, и Иван Демирев, балет на една страна. Виждате на какво сме готови, дори в дъжд, за вас, вярната публика, която търпи тези атмосферни условия, за да бъде тук до нас и да аплодира точно тези пилоти, които го заслужават.
моля бандити, вътре! Как беше? Влизи бързо кокошарник. Ей, скъпи приятели, шоуто да продължи ли дори в този дъжд? Готови ли сте за още екшън? Ей, чум се бе, чек. Ма не навсекъде. Абе, чум се навсякъде бе, не ви вземи микрофонът, това ми е любим. Хора, готови ли са? А готови ли сте за малко нежност? Не! Не искате нежност? Не искате нежност, не искате Ива Русинова! Ива Русинова! Уважаеми дами и господа, много са скромни за тази уникална смела дама, която въпреки гората по асфалта дава всичката газ и успява да се държи перфектно своя автомобил. Много е сърцата момиче, мисълта да служава. Ели бурни аплодисменти! Ели бурни аплодисменти! Ива! Не ме чува! Ива познава във филма, не те чува. Той не мърдай! Още малко. А сега. Отвънка ли ще излезеш на дъжда или седиш вътре да се наслаждаваш? Айде да измокрим. Искате ли мокра дама? Искаш измокра нагоре на тавана. Искате ли мокра дама? Искаш? Що? Добре, аз как съм се намокрил? Жертви си. Да се жертва ли Ива? Ива, поне за малко. 3 минути. Тук остави колата. Тръпни я наръчна. Добре, загаси колата. Добре, аз ще я държа. Ти слез. Ама не може да се качиш отгоре на тавана. Може ли да помоля приятелите от Директ да дадат по една главичка за микрофоните? Дами и господа, най-голямото сърце на България, Ива Русинова! Вижте как ще позираме дъжд. Уважаеми приятели, Ива Русинова, най-блестящата и прелесна дама. Помага бе човек, че станаха страшни тук папките и листовете. Отново ще помоля приятелите от Директ по една гумичка да ядат за микрофоните, че ги намокнат. Уважаеми приятели, молиме всички вие не правете това вкъщи и по улиците. Това се прави само на такива обособени места за дрифт и добро настроение на най-веселата публика! Ива Русинова, Ивайло Лесов и Стефан Петров! Уважаеми дами и господа, къде са аплодисментите?